Без да имаме химическа експертиза да установим, че действително това е вид наркотично вещество, от какъв вид е, какво количество, няма как да се повдигне такова обвинение. И затова до момента обвиненията са за участие в организирана престъпна група с цел разпространение на наркотици. Но когато излезат химическите експертизи, установи са конкретната съпричастност на всеки един от лицата към съответно кой колко наркотици е държал, на кого е продава и така нататък, вече ще се прецизират обвинения, ще се повдигнат обвинения и за разпространение на наркотици. Какви са присъдите в този случай? За... Ами значи от 3 до 15 години за участие в организирана престъпна група с цел разпространение на наркотици, за ръководителя на групата е от 5 до 15. Вече в последствие ще се установи кой каква роля има в престъпното сдружение. Тоест не знаете кой е ръководител на групата? За момента имаме доказателства, но за да стигнем до обвинения вече за доказване, трябва да се подкрепят тези доказателства. Така че за момента всичко е обосновано предположение. Оттам нататък, ако бъдат задържани от съда, разследването продължава, ще се прецизират вече обвиненията, след като се установят ролята на всеки един от тях, продължават да се установяват свидетели, да се събират и други доказателства. Това е едно тежко престъпление и усложнена престъпна дейност, която изисква време и сега, за да се докаже участието на всеки един от лицата. Да, предстои работа. Така че да, предстои ни много работа, макар че не малко и се свърши до момента. Може ли само да се представите? Мирослав Илиев, прокурор от Окръжна прокуратура Бургас.